Никога не съм си представяла, че като приема проста покана за вечеря, ще попадна право в най-дълбоката рана в живота си. Мислех, че ще е нощ на сближаване, тих семеен момент, но това, което намерих на тази елегантна маса, ми показа истина, която години наред се опитвах да не видя. Знаеш ли кога усещаме, че нещо е малко криво, но настояваме да следваме, защото вярваме, че любовта решава всичко? Това е. Влязох в този апартамент, вярвайки в това. Но в онзи ден любовта не ме защити. Тя ми показа къде ме наранява. И точно там, пред хора, които едва ме познаваха, осъзнах, че собственият ми син носи мълчалив срам от мен. Срам, който никога не съм си представял, че съществува. Но преди да ви разкажа как всичко започна и как завърши, нека ви покажа първата стъпка в тази история, която промени живота ми завинаги. Спомням си перфектно деня, в който пристигна поканата, почти като някой, който хвърля нещо във въздуха, за да види къде ще падне. Родриго ми се обади с онзи забързан глас. Същият, който използва, когато се опитва да звучи мил, но просто иска да приключи разговора скоро. Мамо, семейството на Клара иска да те опознае по-добре. Ще вечеряме там в събота. Тогава сърцето ми удари странно. Исках да вярвам, че е обич, но изглеждаше повече задължение, отколкото воля. Въпреки това се опитвах да се убедя, че това може да е ново начало. Прокарах ръка през престилката си, изключих печката и стоях там, гледайки през прозореца на кухнята, чудейки се дали все още знам как да говоря като възрастна майка. Знаеш как е? Създаваме и изведнъж детето изглежда като полиран непознат, изпълнен със собствен живот. Но там, в тази кръстосана покана, видях възможност да покажа, че все още има място за мен. Дълбоко в себе си истината е, че винаги се държах за трохите, които синът ми предлагаше. Бърз телефонен разговор, насрочено и отменено посещение, ще дойда по-късно. Може би за това вечерята ме удари толкова силно. Защото за миг си представих, че животът ми връща нещо обратно. Че само може би, Родриго се опитваше да отвори врата, която дълго време се чувствах затворена. Прекарвах цялата седмица, подготвяйки се като човек, който ще намери изгубена част от себе си. Избрах прост тоалет, но добре изгладен. Сама си направих маникюр, както се научих, гледайки майка си. Дори отделих малък подарък за Клара. Бродирана кърпа, една от онези, които днес никой не цени, но която все пак носи щипка искрена обич. Исках да стигна до там като човек, който не дължи нищо, но предлага малко от себе си. Но въпреки, че се опитвах да държа сърцето си леко, малко неспокойство не ме напускаше. Беше сякаш някаква тиха част от душата ми ме подтикваше. Бавно, Луси. Не всяка покана е жест на обич. Странно е как тялото се чувства преди главата да разбере, нали? Не знаех какво ме очаква, но нещо ми подсказваше, че тази вечер няма да е просто вечеря. И бях прав. Тази покана, която изглеждаше толкова проста, беше началната точка на рана, която отне много време да заздравее. Но в същото време той отвори и нов път. Път, който щях да видя само по-късно. Малко знаех, че онази нощ няма да ми покаже кой съм, но кой никога няма да приема да бъда отново. И тук започва следващата стъпка в историята. Истината е, че колкото и прост да изглеждаше животът ми в очите на всички, вътре в мен имаше свят, който никой не си е представял. Живеех в малък апартамент, пълен с растения и семейни спомени, но умът ми винаги пътуваше далеч отвъд стените на тази къща. Докато много хора ме виждаха като пенсионираната майка, носех цяла история от изследвания, числа и стратегии, които никога не съм показвала. Не защото се срамувах, а защото винаги съм вярвал, че достоинството не се нуждае от платформа. Станах финансов съветник почти случайно, тогава, когато все още спестявах монети в края на месеца. Открих естествен талант да организирам хаоса на другите. И когато осъзнах, че вече не помагам само на приятели и съседи, имаше известен бизнесмен, който искаше моето напътствие. Парите дойдоха, да, много повече отколкото някой като мен, самотна майка, израснала в състезанието, можеше да си представи. Но избрах да живея просто. Харесваше ми миризмата на прясно сварено кафе, хамакът на верандата, старите пантофи, които се влачеха из стаята. Луксът никога не ме е съблазнявал толкова, колкото мирът.
Но тайната, че пазех с зъби и ногти, беше друга. Никога не казах на собствения си син нищо от това. Не от злоба. Наистина беше страх. Страх да види Родриго да се превърне в някой, който обича повече това, което парите могат да дадат, отколкото жената, която го е отгледала. Затова предпочитах да нося мантията на смирението, за да му позволя да вярва, че живея само до пенсиониране. Мислех, че защитавам и двама ни. Мислех, че преча парите да създадат дистанция. Малко знаех, че мълчанието ще направи много по-лошо. Този избор започна да ми тежи, когато осъзнах, че Родриго като възрастен третира моята простота като недостатък. Говореше с онзи загрижен тон, който повече приличаше на осъждане. Погледнах апартамента си, сякаш разглеждах проблем, който трябва да бъде решен. А аз, глупаво, винаги съм мислял, че е внимателно. Не осъзнавах, че малко по малко моето смирение, това, което винаги е било източник на гордост, се превръща в причина за дискомфорт в очите му. Забавно е как мислим, че знаем собствените си избори, но те винаги имат скрита страна, която се появява само когато времето дръпне завесата. Мислех, че крия просперитета си, за да запазя връзката ни, когато всъщност това създаваше пропаст между нас. Той ме виждаше като крехка, толкова ограничена, като някой, който трябва да бъде напътстван. И най-лошото, като някой, от когото човек може да се срамува. Тази рана започна малка, но дълбоко в себе си вече беше там, чакайки момента да боли. И точно в този момент историята започва да придобива нов тон. Защото, макар да вярвах, че правя правилното нещо, светът около мен вече започваше да показва признаци, че тази тишина, това нямаше да е устойчиво още дълго. Малко знаех, че вечерята на покрива ще бъде етапът, в който тази невидима тайна ще зареди всичко наведнъж. Винаги съм мислял, че майчината любов трябва да е нещо просто. Да се грижиш, да защитаваш и да присъстваш. Но когато животът се стегна, направих нещо, което сега разбирам като тиха грешка. Започнах да крия собствените си болки, предизвикателствата, постиженията си. Всичко това, за да не носи синът ми никаква тежест. Казах, че всичко е наред, че парите са оскъдни, че животът е стегнат, дори когато вече не беше такъв. Това беше моят начин да обичам, но да обичаш в тишина също боли. С времето тези малки невинни лъжи пуснаха корени. Родриго започна да ме вижда като човек, който винаги има нужда от помощ, човек, който едва се справя сам. И, колкото и да болеше, го пуснах. Казах си, по-добре е той да мисли, че има малко, отколкото да мисли, че има много. Но тази детинска стратегия, да крия успеха си, се превръщаше в емоционална бездна, която не забелязвах, че расте. Истината е, че неволно позволих на Родриго да вярва в намалена версия на мен. Малка, уморена, ограничена версия. Мислех, че това ще предотврати караници, ще отблъсне интереса, ще защити връзката ни, но всеки път, когато казвах «всичко е наред, сине, не се тревожи», копаех още няколко сантиметра от това разстояние между нас. И знаеш ли кое е по-тъжно? Свикна да ме вижда малка и приех тази роля. Спомням си някои разговори, които боляха, но не и болезнени. Той каза, «Мамо, трябва да се научиш да се справяш по-добре с парите». Усмихнах се, преглътнах горчивия си смях и му благодарих за съвета, докато вътре знаех, че съм научила мъже, които управляват цели компании, да правят точно това. Но му позволих. Оставих го, защото мислех, че любовта изисква тази тишина. Мислех, че ако разкрия кой съм всъщност, връзката ни ще се промени. Не осъзнавах, че връзката вече се е променила, без аз да забележа. И именно в този процес, в тази скрита любов, разстоянието се увеличи. Родриго започна да взема решения, без да се консултира с мен, за да ме третира като статист в собствения си живот. Обаждаше ми се, когато имаше нужда от мен, и ме забравяше, когато можеше. А аз, заслепен от обич, се преструвах, че всичко е нормално. Но дълбоко в себе си, в мен пулсираше въпрос. Помогнах ли да създам точно онази версия на него, която ме боли днес? Трудно е да се приеме тази възможност, но сърцето винаги знае, когато нещо е станало твърде криво. Тази тиха любов, която вярвах, че е защита, се оказа преамбула на всичко, което предстоеше.
Особено раната, която ме очакваше в този луксозен пентхаус, където целият свят от илюзии, който бях създал сам, започна да се пропуква. И именно тази пукнатина разкрива следващата глава. Когато асансьорът се отвори и влязох в този тих коридор, вече усетих студ да пробяга по гърба си. Не беше климатикът, беше околната среда. Знаеш ли това чувство, че си влязал на място, където не си точно поканен, но толериран? Мекият килим, силният аромат на скъп парфюм, смесен с внесени цветя. Всичко сякаш казваше, че този свят не е създаден за някой като мен. Но поех дълбоко въздух и последвах. Докато звънях на звънеца, чух бързи стъпки и приглушени кикотения. Не можех да разбера дали е ентусиазъм или нетърпение. Когато вратата се отвори, погледът на майката на Клара обхва цялото ми тяло отгоре до долу, като човек, който анализира продукт и вече знае, че няма да го приеме. Усетих как лицето ми се зачервява. Този поглед казваше повече от всякакви думи. Аз бях присъствието, което разваляше естетиката на вечерта. Родриго забеляза, но се престори, че не вижда. Това беше първият проблясък на болка. Стаята беше огромна, твърде светла, пълна с предмети, които изглеждаха по-скъпи, отколкото удобни. Леки килими, възглавници, които никой не докосва, модерни картини, които приличат повече на добре платени дръскулки. Докато вървях, ми се искаше да стъпя в забранена територия и всеки детайл, крещещ и стънченост, само засилваше контраста между моята простота и цялата тази показност. Но най-много ме нарани да видя Родриго там, напълно спокойна в този театър. Семейството им ме посрещна с усмивки, толкова репетирани, че изглеждаха повече като маски. Те подадоха ръката без топлина, прегръдката без желание, посрещането без душа. Всичко е прекалено полирано, твърде далеч, твърде тънко, тънко като лед. Опитах се да започна разговор, но беше като да се опитваш да ушия кърпа с невидима нишка. Нищо свързано. Аз бях частта, която не се вписваше в този скъп пъзел. И не беше заради липса на образование от моя страна. Беше заради тяхната гордост. И докато се опитвах да се усмихна, нещо вътре в мен крещеше, че тази вечеря има друга цел. Не ставаше въпрос да ме опознае, не ставаше дума за семейство, ставаше дума за измерване, оценявам. Сорт. Начинът, по който свекървата на Клара ме наблюдаваше, присвивайки очи, сякаш анализираше петно по плата, само го потвърди. Родриго, до мен, се държеше сякаш очаква да се държа. Не като майка, а като неудобен гост. Когато предложи да оставя чантата си на служебния вход, за да не ме безпокоят, усетих удара. Беше фино, но точно. А Родриго се съгласи с лек, почти автоматичен жест. Точно там. Осъзнах, че тази нощ ще бъде повече от неудобна, ще бъде разкриваща. И какво щях да разбера? Все още не ми пасваше в сърцето. Щом влязох по-дълбоко в стаята, свекървата на Клара нагласи огърлицата около врата й и дойде при мен с онази стегната усмивка, която никога не достига до окото. Тя държеше ръката ми с репетирана деликатност и каза: „Лусия, скъпа, мисля, че ще ти е по-удобно да влезеш през пералното помещение. По-скоро е подходящо." Думата се въртеше във въздуха, тежка, почти лепкава. Подходящо за кого? За мен или за концепцията, която тя имаше за мен? Сърцето ми потъна леко. Преди да успея да отговоря, тя погледна дискретно към Родриго, сякаш искаше одобрение. И това, което ме нарани, не беше предложението, а реакцията на сина ми. Той просто кимна с изражение на човек, който смята това за нормално, разумно, дори удобно. Усетих парене в гърдите си, сякаш някой беше дръпнал нишка дълбоко в мен. Съгласието му болеше повече от всеки крив поглед в онази къща. Защото в този момент осъзнах, че той вече е приел малкия образ, който са създали за мен. След това тъстът направи коментар, маскиран като доброта. „Клара каза, че имаш живот скромен. Мисля, че това е много красиво." Казано така, почти изглежда като комплимент, нали? Но тонът, Том издаде всичко. Той беше снисходителен, патерналистки, онзи тип глас, който третира възрастните като деца.
Усмихнах се учтиво, но вътрешно усещах, че се свивам с няколко сантиметра всяка секунда. И всяка тяхна дума подсилваше идеята, че съм почти пречка в безупречния сценарий, който бяха подготвили. Докато вървяхме към масата, чух свекървата да шепне: „Горкият Родриго. Толкова много отговорност на гърба ми.“ Говореха сякаш съм бреме, проблем, срам. А Родриго не каза нищо. Мълчанието му крещеше най-много. Изглеждаше, че вътре в себе си той не е мой син. Той беше просто още един наблюдател на това прикрито унижение, опитващ се да се дистанцира от мен, за да не засрами никого. Любовта, която носех в гърдите си, сякаш нямаше място на тази лъскава маса. Поех дълбоко въздух, опитвайки се да не показвам чувствата си. Спомних си колко пъти спирах да ям, за да може да носи закуски на училище, колко нощи работех, за да си осигуря нова униформа. А сега бях там, третирана като някой, който дори не заслужава да влезе през входната врата. Контрастът между миналото и настоящето болеше като изгаряне. Но преглътнах тежко, защото това беше всичко, което можех да направя в този момент. И точно тогава осъзнах, че вечерята няма да бъде само неудобна. Тя ще бъде огледало. Огледало, което щеше да ме принуди да видя нещо, което избягвах с години. Собственият ми син не само беше далечен, започваше да се срамува от мен. А това разкритие щеше да бъде само началото на това, което предстои. Когато седнахме на масата, веднага осъзнах, че нещо не е на място. И това нещо съм аз. Имаше 8 елегантни стола, но само 7 бяха подготвени с порцеланови чинии, високи купи и салфетки, сгънати като цветя. Столът, който ми оставиха, беше единственият, без украса, без блясък, без нищо. Беше като да съм бил натъпкан там в последния момент, като забравен предмет в списъка. Незначителен детайл. И това не беше случайност. Това беше избор. Разговорът започна и почти изчезнах. Говореха за международни пътувания, реновации на милионери, инвестиции в изкуство, всичко с такъв ентусиазъм, че изглеждаше като сцена от сапунена опера. Родриго се засмя на шегите на тъста си, похвали масата, коментира виното. Дори не изглеждаше като същия човек, който ядеше паста с мен набързо преди да отиде на работа. Опитах се да участвам, опитах се да коментирам нещо просто, но гласът ми се изгуби във въздуха. Беше сякаш никой не беше чул. Или още по-лошо, сякаш са избрали да не слушат. Чинията, която поставиха пред мен, беше топла, почти студена. Докато техният отделяше онази вкусна пара от прясна храна, моят изглеждаше като остатък, който е чакал. Чувството беше мигновено. Не бях там като гост, а като отстъпка. Чух смях, тостове, истории и осъзнах, че никой дори не ме е погледнал в очите. Беше като да седя зад стъкло, виждайки всичко, без да съм част от нищо. Болката беше дискретна, но дълбока. Най-лошото беше, че въпреки всяко унижение, се опитвах да се събера. Тя пое дълбоко въздух, изправи стойката си, усмихна се отстрани. Сякаш се опитваше да запази достойнството си, дори когато беше дърпана за краката си. Повтарях си: „Довърши го скоро, Лусия, продължавай.“ Но сърцето ми беше стегнато, смачкано в тишина, която звучеше по-силна от всеки вик. Защото там, на тази прекалено осветена маса, осъзнах: синът ми не е просто далечен. Той беше доволен от моето изключване. Свекървата й говореше за редки вина и в един момент тихо коментира: „Някои вкусове не са свикнали с това, но е страхотно.“ Погледна ме настрани, сякаш хвърляше камък и криеше ръката си. Родриго не просто слушаше, той се засмя. Засмя се. Все едно това беше леко, игриво, нормално. Този смях разкъса нещо в мен. Болеше повече, отколкото всяка обидна дума би могла да нарани. Защото беше смехът на собствения ми син, който подписа унижението. И бях там, държейки приборите, сякаш се опитвах да задържа собствената си стойност, осъзнавайки, че тази вечеря има ясна цел – да се поставя в ролята на по-малкото. По-малко важно, по-малко достоен, по-малко майка. Но малко знаеха, че същата нощ нещо в мен ще започне да се пробужда. Сила, която все още беше срамежлива, но по-късно щеше да промени всичко. А следващото събитие щеше да направи тази рана още по-дълбока.
Когато пристигна десертът, почти не можех да повярвам на това, което видях. Всички получиха кристални чаши, пълни с онези скъпи бомбони, които дори не знаех как да произнеса името правилно. Що се отнася до мен, донесоха прозрачен пластмасов съд, един от тези, които купуваме в опаковка на пазара. Малката лъжичка също беше еднократна. Тогава ръката ми трепереше. Не заради тревата, а заради посланието. Беше като да крещят, без да казват нищо. Ти не принадлежиш на нашата маса. Видях свекърва й да избягва погледа ми, докато бутна тенджерата близо до мен, сякаш сервира храна на някой, който не заслужава същото като другите. Тъстът го прикри, играйки със салфетката. А Клара, която винаги е била толкова деликатна с мен, просто запази засрамената си усмивка, сякаш се опитваше да се преструва, че не е забелязала сцената. Но Родриго беше този, който страдаше най-много. Той просто продължаваше да говори, сякаш нищо не се случваше. Все едно това беше нормално. Все едно не бях понижена пред всички. Стоях там, държейки лъжицата твърде леко, мислейки за всичко, което вече бях преживял. Спомних си рождените дни, когато правех торти с готово тесто, защото не можех да купя повече. Спомних си моментите, когато, дори изтощен, се стараех да направя деня му специален. А сега, в този луксозен ресторант, маскиран като дом, ядях бомбони от пластмасов буркан, докато синът ми игнорираше тежестта на този жест. Част от мен започна да се пука там, точно там, между ефтината пластмаса и тишината. Всяка хапка бомбони сякаш имаше вкус на пода. Вкусът, колкото и добър да беше, не спадна. Преглътнах всичко внимателно, за да не забележи никой как очите ми започват да се насълзяват. Опитах се да запазя стойката си, както съм научил цял живот. Но вътре в мен гордостта се смачкваше. Беше сякаш всяка лъжица казваше: «Ти си по-малка, Лусия. Винаги е било така». И за първи път се чудех дали синът ми някога ме е виждал така, или дали съм му позволила да ме вижда така. Тогава забелязах детайл, който никога не забравях. Клара бързо погледна тенджерата и стисна ръката на Родриго под масата, сякаш казваше: «Не прави това». Но той дръпна ръката си назад. Това малко действие, дискретно, почти незабележимо, ме беляза повече от всичко. Означаваше, че някой там все още има чувствителност и че синът ми е решил да не го прави. Там осъзнах, че не е просто липса на любов. Това беше избор. И в този момент, с малката тенджера в ръцете си, усетих нещо вътре в мен да озрява с болезнена скорост. Това унижение не беше само заради мен. Беше за всичко, което избягвах да видя, всичко, което бях пропуснал, всичко, в което вече беше станал. И, без да осъзнавам, този еднократен буркан щеше да бъде последното липсващо парче, за да започне да се пробужда сила в мен. Сила, която ще промени целия ход на историята. А следващият момент само щеше да задълбочи тази рана. Докато си играех с онзи малък пластмасов бурканче без желание да ям, умът ми започна да пътува към места, които мислех, че вече съм израснал. Дойде като потоп, знаеш ли? Поредица от спомени, които сякаш искаха да ми напомнят за всичко, което бях преживял за същия този син, с когото сега избягвах дори да си срещна очи. И го оставих да дойде. Защото понякога болката носи и яснота. Спомних си нощите, когато работех в импровизирания офис в хола, с навсякъде с документи и студено кафе в чашата. Родриго спеше в съседната стая. Малък, дишаше тежко от умора след училище. Жонглирах със сметки, учене и работа, за да гарантирам, че животът му е различен от моя. Обещах си, че той ще има бъдеще, дори и да трябва да жертвам части от настоящето си, за да го направя. Имаше и онези прости сцени, но които носят тежестта на годините. Аз кърпях униформа, нагласях раница, импровизирах закуска, когато парите не стигаха за всичко. Винаги намирах начин. Винаги. Дори когато не знаех как. И всеки път, когато решавах проблем, мислех, че изграждам нещо стабилно между нас, вид любов, която нищо никога няма да се счупи. И сега, там, на тази ледена маса, изглеждаше, че целият този труд е загубен. По същество, най-много болеше не десертът в буркана. Беше осъзнаването, че историята, която бях изградил с толкова много пот,
се третира като нещо еднократно, точно като онази ефтина пластмаса. Родриго не беше само дистанциран. Той беше безразличен. И безразличие, дъщеря ми, синът ми. Това е болка, която тежи като камък в душата, защото те кара да се запиташ, къде загубих мястото си в сърцето му. Стоях там, опитвайки се да прикрия чувствата си, но споменът за жертвите ми стегна гърдите. Чудех се дали някога е осъзнал всичко, което съм направила, всичко, което не съм направила, всичко, което нося тихо, за да може той да има достоен живот. Или ако за него аз бях просто детайл в собственото му израстване. Тези въпроси преминаваха през мен безмилостно. И докато поглъщах тази безвкусна бомбона, осъзнах, че тази нощ не е само за унижение. Ставаше дума за късно разпознаване, не от тяхна страна, а от моя страна. Животът ми показа, че ако не уважавам собствената си история, никой там няма да го направи вместо мен. И това разбиране отвори място за още по-големия удар, който щеше да последва скоро след това. Няколко дни след тази вечеря се събудих със странно чувство в гърдите. Знаеш ли, когато въздухът изглежда твърде тежък, сякаш обявява нещо, беше точно така. И нямах представа, че тази сутрин най-жестокият удар, който някога съм получавал, щеше да почука на вратата ми, буквално. Когато чух интеркома да звъни, сърцето ми се сви по начин, който не можех да обясня. Но все пак отговорих. Беше Родриго. И от гласа му вече разбрах, че нещо не е наред. Говореше бързо, малко нервен, сякаш репетираше история в главата си и се опитваше да я направи естествена. Мамо, трябва да поговорим, това е сериозно. Ние вече ми настръхнаха. Никога не е добра новина, когато някой започне така. Отворих вратата и за мое удивление той не беше сам. Семейството на Клара беше с него. Всеки, дори и техния адвокат. Те влязоха с онази фалшива загриженост, сякаш щяха да ми съобщят някаква тежка новина за мое добро. Познавам ги. Познавам този вид доброта, която боли. Седнаха на дивана без дори да поискат разрешение и преди да успея да попитам какво става, свекървата на Клара извади куфарче. Родриго стоеше зад нея с поглед, който не разпознавах. Беше смесица от срам, колебание и интерес. Предложението дойде като студено острие по кожата. Искаха да ме спрат. Да, да обявя себе си за неспособен да се грижа за собствения си живот, за собствените си решения, за собствените си активи. Всичко това от загриженост, според тях. Но техният дискурс не издържа. Беше ясно, прозрачно като стъкло. Искаха да имат достъп до моите активи. Искаха да контролират всичко, което имам, дори без да имат представа за истинския размер на състоянието ми. А най-лошото, Родриго се съгласи. Техният адвокат започна да обяснява процеса с онази спокойствие на човек, който вече е свикнал да поглъща стари дами живи. Тя каза, че изглеждам емоционално крехък, че не се справям с модерността, че е по-добре всичко да се остави в ръцете на тези, които могат да защитят интересите ми. Гледах го в мълчание, опитвайки се да разбера дали наистина е истинско. Беше като да си затворен в лош сън, само че без възможност да се събудиш. И най-трудното от всичко беше да гледам сина си и да осъзная, че той не е там като мой защитник. Той не беше там, за да ме защити. Той беше там, за да ме убеди да дам живота си на поднос. И това отвори сълза в мен, която ми отне дни да приема. Но това, което последва, ме нарани още повече, защото тогава осъзнах, че предателството не е само в плана, който са направили, а в колебанието си да ме защити. Когато попитах директно Родриго дали наистина мисли, че трябва да бъда спряна, той не отговори веднага. Той се взря в пода, сякаш търсеше готови думи в някой ъгъл на къщата. Очаквах, разбира се, мамо, нещо, което ще дойде бързо, твърдо, без съмнения. Но мълчанието му дойде като удар в стомаха. Беше сякаш, в този интервал от секунди, цялата любов, която бях засадил, се беше превърнала в прах. Накрая вдигна лице и каза фразата, която все още отеква в главата ми и днес. Нека помисля. Тази фраза, проста, кратка, на пръв поглед безобидна, носеше жестокост, за която самият той може би не е осъзнавал. За какво да мисля? Да се замисли дали собствената ти майка е способна да живее, да се замисля дали заслужавам автономия.
Чудя се дали му е удобно да ме защитава. Това колебание болеше повече от абсурдното предложение на семейството на Клара. В този момент усетих как тялото ми замръзва. Стаята изглеждаше твърде малка, сякаш стените се приближаваха. Свекървата й се опита да скрие победната си усмивка, тъстът й почеша брадичката си с доволно изражение, а Клара просто свали очи, може би засрамена, може би срамежлива от случващото се, може би страхувайки се да не разстрои собственото си семейство. Чувствах се сама. Напълно сам. А самотата, която идва от предателството, е едно от най-лошите чувства, които съществуват. Опитах се да поема дълбоко въздух, да запазя самообладание, но вътре имаше вихър. Чудех се в кой момент от живота ми синът ми започна да обмисля възможността да ми отнеме правото да съществувам като възрастен. Аз ли създадох този твърде крехък образ? Дали подхранвах този разказ, като криех постиженията си, силата си, историята си? Всеки въпрос беше като бръснач. И нямах отговори, само болка. Най-трудното беше да видиш в лицето му, а не злото, но страхливост. Той беше разкъсан между любовта, която казваше, че има, и утехата да приеме мнението на семейството на жена си. И тази липса на позициониране унищожава. Боли, защото показва, че не си приоритет, че не си избрана, че, изправен пред спора между уважението към майка си и угодяването на другите, ти отстъпи на заден план. Фразата «Нека помисля» беше за мен потвърждението, че връзката между нас е прекъсната, дори и все още да нямах смелостта да го призная. И това колебание, тази нерешителност, която трепереше между любов и удобство, се превърна в общата нишка на всичко, което щеше да дойде по-късно. Защото, макар да беше болезнено да го призная, именно там разбрах, че най-голямата битка няма да е срещу семейството на снаха, но срещу мълчанието на собствения си син. И тази тишина ме придружи в най-лошата нощ в живота ми. Докато излизаха, вратата се хлопна с сух трясък, който отекна из цялата къща. Цареше такава тишина, че сякаш светът беше спрял. Стоях там, взирайки се в дръжката на вратата, опитвайки се да разбера дали наистина се е случило или умът ми играе номер. Но реалността беше там, гола и сурова. Собственият ми син дойде в дома ми, за да ме информира, че обмисля да ми отнеме правото да живея собствения си живот. Седнах на дивана, но сякаш тялото ми вече не ми се подчиняваше. Ръцете му трепереха, зрението стана размазано и за първи път от много години плаках по начин, по който не бях плакал, откакто овдовях. Вик, който идваше не само от очите, но и от вътрешността, защото не беше физическа болка, беше болка от разбита любов. Болка от дълбоко разочарование. Болка от осъзнаването, че някой, когото поставяш в света, може да се обърне срещу теб, без дори да осъзнаваш размера на щетите. Опитах се да дишам, но изглеждаше, че въздухът не идва. Цялата къща миришеше на спомена. Всяка снимка на стената, всяко растение, за което се грижех с обич, всеки прост предмет носеше присъствието на красиво минало, и контрастът с това настояще ме съсипа. Открих се, че говоря сам със себе си, питайки вятъра. Какво направих? Къде сбърках? Но отговор не дойде. Само звукът на собственото ми хлипане, което изпълваше празнотата. Нощта беше дълга, дълго както винаги. С всеки изминал час усещах, че сърцето ми се свива все повече. Опитах се да легна, но леглото беше твърдо, студено, странно, повдигнати. Обиколих цялата къща, направих кафе и го оставих да изтине. Седях на кухненския под, както правим, когато не знаем къде да бягаме. Почесах си ръцете, дръпнах ръкавите си, опитах се да намеря някакъв баланс в този емоционален хаос. Но нищо, абсолютно нищо, не ме успокои. Когато часовникът удари почти 4 сутринта, нещо вътре в мен най-накрая се срина. Вече не можех да държа образа на сила, който винаги съм поддържал. Позволих си да почувствам скръбта. Да, скърбя. Защото онази нощ не плаках само заради унижението или предложението за интердикция. Плаках, защото по някакъв начин загубих сина, който мислех, че имам. Той все още съществуваше, разбира се, но вече не беше същият. И да го признае със сълзи, диласера. Но докато се разплаках, нещо много малко, почти незабележимо, започна да се събужда дълбоко в гърдите ми.
плах, но настойчив искра. Все едно, сред цялата тази тъмнина, част от душата ми шепнеше: още не си приключил, тепърва започваш. И именно тази искра се запали на следващия ден. Когато слънцето най-накрая започна да изгрява, светлината удари завесата на стаята и премина през нея като безмълвен зов. Бях там, седях на същия диван, където плаках цяла нощ, с горящи очи и изтощено сърце. Но, любопитно, болката вече нямаше същата тежест. Беше сякаш, след като изпразних всичко, съм създал пространство за нещо ново да влезе. И точно там, рано сутринта, усетих нещо, което не бях изпитвал отдавна – кураж. Станах бавно, измих лицето си и се погледнах в огледалото на прозореца. Отразеният образ беше на уморена жена, да, но и на някой, който е преживял неща, които много хора не могат да понесат. И когато видях това лице, маркирано от времето, започнах да си спомням кой всъщност съм. Не крехката версия, която семейството на снаха ми беше построило. Не малката картина, която синът ми беше приел. Но жената, която учи, работеше и завладя цяла кариера в мълчание. Отидох в стаята си, отворих чекмеджето, където държах личните си документи и започнах спокойно да преглеждам всичко. Имаше професионалната ми история, договорите ми, бележките ми, инвестициите ми. Огромна част от живота ми, скрита не само от света, но и от самия мен. Всяка роля, която играех, сякаш възраждаше част от идентичността ми. Беше като да прелиствам албум с всичко, което се опитвах да изтрия, за да се впише в пространствата, които синът ми предлагаше. Докато сортирах документите, осъзнах, че болката от ранното утро се е превърнала в друг вид енергия. Не беше гняв, беше пробуждане. Това беше разсъдливост. Това беше онова твърдо чувство на някой, който най-накрая разбира, че вече не може да живее на емоционални трохи. Поех дълбоко въздух и тихо казах, почти шепнешком: никога повече. И в това никога повече имаше обещание. Обещание да не позволи отново да бъде намален. Обещание да почета собствената си история. Взех чантата си, внимателно сложих всичко вътре и седнах отново, но този път с различна стойка. Сълзите изсъхнаха. Отчаянието отстъпи място на стабилност. И страхът започна да отстъпва. Чувството беше ясно. Ако синът ми не знаеше кой съм, тогава беше време да му покажа. Ако са ме подценили, беше време да го разкрия. Ако се опитаха да ме заглушат, беше време да говоря. Целият ми дух сякаш беше насочен в посока, в която никога не бях бил толкова сигурен. И именно в тази нова сила, тиха, но конкретна, започнах мислено да проследявам следващата стъпка. Знаех, че не мога да се справя с всичко сама, но също така знаех къде да потърся помощ. Зората беше траур, да, но зората беше прераждане. И това прераждане ме доведе до най-стратегическото решение в живота ми. На следващата сутрин, с тази новопробудена сила, все още твърда в гърдите ми, извадих телефона си и се обадих на единствения адвокат, когото винаги съм възхищавал заради сериозността му – Д.Р. Енрике. Гласът му, спокоен и обективен, дойде като нишка на безопасност сред хаоса, който бях преживял. Обясних всичко, всеки детайл от вечерята, опита за препятствие, фразата на Родриго. От другата страна на линията мълчанието му беше по-разкриващо от всякакви думи. Лусия, това не е небрежност. Това е стратегия. И за първи път някой потвърди това, което чувствах. Насрочихме среща за същия ден. Пристигнах в офиса с папка, пълна с документи, стари договори и ваучери, които бях пазил през годините. Анализираше всичко с технически поглед, но и с уважение. Той каза, че имам солидна основа не само да се защитя, но и да се преориентирам законно. Беше странно да го чуя. Чувствах се разкъсан между гордост и тъга. Гордея се, че съм изградил всичко. Тъга, че бях сведена до толкова малко от собствения си син. Адвокатът се обади на доверена счетоводителка Гежа Юнис, проницателна жена с онзи поглед, който вижда отвъд числата. Тя анализира моите активи с хирургическа прецизност, разкри неща, които дори аз вече бях забравил. Стари инвестиции, които растаха, недвижими имоти, които се поскъпваха, акции, които се умножаваха.
Всичко организирано, всичко проспериращо, всичко стабилно. Това не беше просто изкуствен живот. Това беше наследство. И им позволих да третират това наследство като буклук. Тогава усетих буца в гърлото си, този път не от тъга, а от отговорност. С тяхно ръководство започнахме да преразглеждаме завещанието ми. Всяка дума беше написана внимателно, като някой, който шие одеяло, което ще издържи десетилетия. Идеята беше проста и силна – да защитя историята си от тези, които не знаеха как да се справят с нея. Фондация Ювенал Ласерда се роди в този процес. Проект, който никога преди не бих имал смелостта да стартирам, но в този момент имаше пълен смисъл. Беше сякаш всяка част от живота ми най-накрая се нареждаше на мястото. Решението да се ограничи наследството на Родриго беше болезнено, но необходимо. Не за отмъщение, а за справедливост. Той нямаше зрелостта да се справи с това, което съм построил. И още повече, той не показа уважение. Трябваше да отделя любовта от отговорността, чувството от реалността. Това беше едно от най-трудните деяния в живота ми. Но накрая почувствах някакъв мир, който не бях изпитвал от години. Все едно най-накрая казвах: съществувам, заслужавам го, знам кой съм. Докато напусках офиса, вятърът удари лицето ми с лекота, която ме изненада. Беше като светът да е станал малко по-широк, малко по-ясно. Вървях бавно, усещайки тежестта на изборите и тяхната свобода. И именно в тази свобода започна да се ражда новата жена, страница след страница. В следващите дни нещо вътре в мен започна да се реорганизира. Не беше за една нощ, не, беше тих, почти занаятчийски процес. Беше сякаш събирах частите, които бях оставил разпръснати през живота си, и заших всичко обратно с по-здрава нишка. Нишката на съзнанието. Нишката истина за себе си. Беше странно да осъзная, че след години живот в група, най-накрая се върнах в собственото си тяло. Започнах да преглеждам малките навици. Започнах да вървя всяка сутрин, оставяйки вятъра да ме удря в лицето, сякаш позволявах на живота да отнесе това, което вече не служи. Върнах се към старите четива за финанси и личностно развитие. Книги, които винаги са ме вдъхновявали, но които сякаш пазех част от душата. Докато ги прелиствах, усетих как същият пламък бавно се запалва. Истинската Лусия се завръщаше на преден план, жената, която съчетава чувствителност с стратегия, простота с власт. И колкото повече се свързвах отново с тази версия на себе си, толкова по-ясно ставаше, че болката не ме е унищожила, тя ме беше събудила. Завещанието е пренаписано, фондация Ювенал Ласерда структурирана, решенията са подредени. Всичко това беше като да строя нова къща вътре в мен. Къща, в която вече не бях гост, а собственик. Къща, в която вече не ми се налагаше да искам разрешение, за да съществувам цяла. Това чувство за суверенитет, дори и мълчаливо, беше едно от най-красивите неща, които някога съм изпитвал. Започнах да виждам Родриго и с други очи. Не с горчивина, а с здравословна дистанция. Разбрах, че любовта не е задължително да бъде съпроводена с слепота и че да бъдеш майка не означава да приемеш всичко. Започнах да виждам нагласите му не като изречения, а като отражение на собствената му незрялост. И най-вече осъзнах, че отговорността ми не е да го оправя, а да се защитя. Ограничаването на наследството не беше акт на суровост, беше акт на самоуважение. Един ден, докато подреждах малкия си офис, отворих стара кутия, в която държах снимки и писма. Имаше образ на мен, млад, усмихнат с блясък в очите, който почти вече не помнях. Погледнах я и си помислих: върна се. Беше прост, но забележителен момент. Това беше доказателство, че въпреки всичко, което се опитваха да ме накарат да вярвам, никога не спрях да бъда силен. Бях го забравил само за известно време. И тази обновена жена, по-осъзната за собствената си стойност, също започна да вижда какво предстои. Нещо се приближаваше, неизбежна среща, която щеше да постави цялата тази нова сила на изпитание. И тази среща щеше да бъде под формата на капан, елегантен, добре планиран, но неспособен да ме изненада.
Когато Родриго ми се обади и ме покани на обяд, гласът му звучеше репетирано. Това беше доброта, която не съвпадаше с предишните дни, онази неудобна доброта на някой, който иска нещо и се опитва да изглежда неутрален. Мамо, хайде да поговорим, само двамата, на специално място. Специалният беше първият предупредителен знак. Само че този път вече не бях жената, която приема всичко без да мисли. Слушах поканата спокойно, оставих изречението му да виси във въздуха и отговорих също толкова тихо. Разбира се, сине, да, ще го направим. Но вътре вече знаех, има нещо там. Прекарах нощта преди това, подготвяйки всеки детайл. Взех със себе си документи, записи, отпечатъци, всичко организирано в дискретна папка. Не защото възнамерявах да ги нося, а защото вече не бях безоръжен от живота. Избрах семпъл, но здрав тоалет. Няма срамежливост в очите. Болката, която бях изпитала, се беше превърнала в броня. И когато пристигнах в ресторанта, веднага осъзнах. Всичко беше уредено. Родриго не беше сам. Негов приятел-адвокат беше на близката маса, преструвайки се, че чете меню. Капанът беше поставен. Седнахме до прозореца. Родриго изглеждаше неспокоен, играеше си с приборите без нужда, пиеше вода всяка минута. Когато най-накрая започна да говори, дойде с онзи репетиран тон на човек, който се опитва да бъде убедителен. Мамо, мислех много. Мисля, че е по-добре да подпишем някои документи, просто за да ти е по-лесно. За да осигуря вашата безопасност. Охрана за кого? За мен или за тях? Погледът му издаваше отговора. Извади черна папка, внимателно подредена, и я постави на масата, сякаш предлагаше подарък. Вътре имаше обширно пълномощно, което му дава пълен контрол върху моите активи, решенията ми, живота ми. Жестът беше толкова премерен, че дори ме настръхна. Но отвън просто се усмихвах. Жената от преди седмици щеше да плаче, да бъде объркана, може би дори щеше да повярва на тревогата. Но новата жена, тази, която беше преродена, знаеше точно какво се случва. Родриго започна да спори, да говори бързо, да преброява думите, опитвайки се да ме убеди с онази ефтина емоционална реч. Мамо, повярвай ми. Той не знаеше, че докато говореше си спомних нощта на пластмасовия съд, предложението за забрана, фразата «Нека помисля». Всеки спомен беше като ясно напомняне «Не съм там, за да бъда измамен отново». И най-вече, вече не бях готов да бъда омаловажаван. Изчаках да приключи. Тогава извадих чантата си, извадих куфарчето си и го сложих на масата. Шумът от металната закопчалка ехтеше като безшумен изстрел. Родриго замръзна. Очите му се разшириха по същия начин, както когато беше дете и знаеше, че е хванат. И в този момент осъзнах, капанът, който се опита да постави, нямаше място за жената, в която се превърнах. И това, което щеше да последва, щеше да се превърне в най-неочаквания обрат в нашата история. Родриго беше парализиран, когато бутнах куфарчето си в центъра на масата. Беше сякаш изведнъж нещата се бяха обърнали без предупреждение и той го осъзна веднага. Запазих тона си спокоен, почти мек, но имаше твърдост, която дори не разпознавах преди. Отворих папката бавно, сякаш не разкривам никаква тайна, а истина, която винаги е била там, скрита на видно място. И точно в този момент ресторантът, макар и шумен, сякаш беше тих около нас. Родриго, преди да ме помолиш да подпиша нещо, мисля, че трябва да знаеш коя всъщност е жената, която седи точно пред теб. Опита се да ме прекъсне, но аз вдигнах ръка леко. И той замръзна. Взех документите си. Стари договори, бизнес извлечения, сертификати за финансово консултиране, извлечения, инвестиционни документи. Неща, които никога не си е представял, че съществуват. Блясъкът по лицето му изчезна като свещ, угасена в тъмното. Спокойно му казах, че десетилетия наред съм бил финансов съветник на големи бизнесмени, че участвах в проекти за милионери, че съм изградил солидно, дискретно, но солидно наследство. Без показност, само стратегия. С всяка дума сякаш потъваше милиметри в стола. А адвокатът, който не беше адвокат, стоящ на съседната маса, сега гледаше с широко отворени очи, стискайки здраво салфетката си.
Но най-въздействащият момент беше, когато разкрих съществуването на фондация Ювенал Ласерда. Казах му, че активите ми вече имат определена цел, че са защитени с строги клаузи и че никакво пълномощно, колкото и да е прикрито, няма да ме накара да се откажа от достоинството си. Изражението на Родриго смесваше шок, срам и нещо подобно на страх. Никога не си е представял, че простата, скромна, бедна майка, същата на която сервираше с пластмасов буркан, е тази жена. В този момент забелязах някои хора наоколо, които гледаха дискретно. Една от тях, неволно, записа част от разговора с мобилния си телефон, може би защото мислеше, че е често срещана дискусия. Но този запис по-късно напълно избяга от нашия контрол. Но в този момент се интересувах само да кажа истината ясно. Родриго, винаги съм ти давал повече от пари. Дадох ти любов, дадох ти живот, дадох ти пътища. А ти се опита да ме намалиш, защото мислеше, че съм малка. Завърших само: не подписвам нищо. Никога. И затворих куфарчето си. Звукът от металната закопчалка ехтеше по-силно, отколкото трябваше. Родриго беше блед, без реакция, без думи. Беше сякаш за първи път в живота си видя собствената си майка, не ограничената версия, която приемаше, а цялата жена, която винаги съм била. И онзи запис, който дори не забелязах, това щеше да бъде фитилът на колапса, който щеше да последва. Последствията от видеото започнаха като дискретен вълнуващ. В първия ден някой ми изпрати отказ от разговора ни в ресторанта чрез WhatsApp, дори не знаех, че е записан. В видеото можеше перфектно да се чуе твърдият ми глас, който разкриваше кариерата ми, фондацията ми и решението ми да не подпиша нищо. А на заден план засрамената тишина на Родриго. Отне само няколко часа, докато се разпространи като огън в суха слама. Хората започнаха да коментират, да споделят, да реагират и изведнъж нещо, което беше само наше, стана публично. Родриго ме нарече отчаян. Гласът му трепереше, сякаш земята беше изчезнала под краката му. Мамо, изтрий го, направи нещо! Но нямаше нищо, което да се изтрие. Истината избяга, а истината, щом бъде освободена, не се връща в кутията. Опита се да го оправдае, да обвини ситуацията, дори се опита да ме убеди, че съм сгрешила. Но вече не живеех в това място на съмнение. Жената, която той емоционално манипулираше, вече не съществуваше. Говореше с друг човек и именно по тази причина нищо не помагаше. В следващите дни ударът беше жесток. На работа започнаха шепотите. После дойдоха напрегнатите срещи, завуалираните предупреждения, въпросите, на които не можеше да отговори. Когато началниците му гледаха цялото видео, в което той се опитваше да убеди собствената си майка да подпише широко пълномощно, докато криеше истинското си намерение, нямаше начин. Компанията го уволни с оправдание за поведение, несъвместимо с институционалните ценности. Но дълбоко в себе си всички знаеха, това беше обществен срам. Клара също не избяга. Семейството й, толкова загрижено за статуса и външния вид, изпадна в шок, когато видяха, че историята става вирусна. Свекървата й, която обичаше да контролира всичко, беше шокирана, когато осъзна, че цялата страна знае, че тя сервира бомбони в пластмасов буркан, за да унижи жена, която имаше повече активи от всички тях взети заедно. Родриго ми изпращаше дълги съобщения, пълни със съжаление. Но имаше ли съжаление там? Или просто страх от последствията? Отговорът беше ясен в тишината. И докато той се опитваше да събере парчетата от собствения си образ, аз наблюдавах отдалеч. Не с радост, не с отмъщение, защото това никога не е било част от мен. Това, което почувствах, беше вид спокойна тъга. Тъгата да видиш някой, който жъне точно това, което е посял. Не му пожелах зло, но животът има свой собствен съд, а истината има своето време да се появи. Родриго живееше тежестта на изборите, които е направил, вярвайки, че никога няма да реагирам, никога няма да се изправя срещу това, никога няма да се събудя. И именно в този публичен колапс моят собствен възход намери място да се случи.
Защото по същото време, когато тя се срутваше, на тази страна се раждаше нещо още по-силно и величествено. И това щеше да промени не само живота ми, но и живота на много други жени. С последиците от видеото, името ми започна да се появява на места, които никога не бих си представил. Първоначално признавам, че се страхувах. Не съм жена на рефлектор, на сцена, на изложба. Но когато осъзнах, че толкова много жени ме търсят, споделяйки своята болка, унижения и белези, нещо вътре в мен се отвори. Беше сякаш страданието ми е намерило ехо в тяхното страдание. И заедно превърнахме болката в кауза. Фондация Ювенал Ласерда, която до тогава беше само добре структуриран юридически проект, се превърна в жив организъм за една нощ. Получих съобщения от майки, баби, млади хора, ранени жени. Всички казваха, че се идентифицират с моята история. Някои разказваха за финансови злоупотреби в семейството, други съобщаваха, че са били третирани като безполезни, изхвърляеми, невидими. И тогава разбрах. Мисията ми беше по-голяма, отколкото си представях. Не ставаше въпрос само за защита на активите ми. Ставаше дума за връщане на глас на онези, които са мълчали цял живот. С подкрепата на екип, който прие тази цел сериозно, започнахме да предлагаме финансови насоки, емоционална подкрепа, безплатни курсове и дори правна помощ за жени, изложени на риск за имуществото. Всяко ястие се запълваше за минути, всяка лекция имаше списък с чакащи. Беше като колективен глад най-накрая да намира храна. И видях себе си там, в центъра на всичко това, не като звезда, а като мост. Мост, построен от моята собствена болка. Пресата започна да ме търси. Първо започнаха местни вестници, после по-големи програми, а скоро и покани за интервюта относно финансовата независимост на жените, насилствените отношения с парите и емоционалната реконструкция. Първоначално треперех. Страхувах се, че не знам как да говоря, страхувах се да не бъда съден, страхувах се да не разкрия твърде много. Но това беше достатъчно, за да отворя устата си за първи път и да осъзная, че гласът ми е твърд. Беше гласът на някой, който живее в кожата. За тези, които кървяха и оцеляваха. За тези, които не говорят с теория, а с истината. И най-красивото беше да виждам други жени, които процъфтяват заедно с мен. Видях дами, които първоначално едва поглеждаха нагоре, да станат лидери на малки групи. Видях млади хора, които никога не са вярвали в собствената си стойност, да създават първите си инвестиции. Виждах истории за преодоляване, което ме трогваше всеки ден. Фондацията вече не е за мен. Тя е за нас. За общност, която се е възстановила като невидим поток на женска сила. В средата на всичко това осъзнах нещо дълбоко. Ако Родриго се беше опитал да наруши достоинството ми, неволно, той се оказа спусъкът за моето прераждане. И това прераждане щеше да ме отведе към нова глава. По-интимна, по-лека, по-моя. Защото след като построих всичко това, трябваше да намеря себе си отново. След месеци на възстановяване, работа и отдаденост към фондацията, осъзнах, че въпреки всички постижения, в мен има нещо, което все още трябва да диша. Беше сякаш сърцето ми искаше почивка, не да се откаже, а да намери себе си отново. Тогава, в една тиха сутрин, докато пиех кафето си и гледах през прозореца, усетих почти детски импулс да пътувам. Не за да избягам, а да се окажа далеч от всичко, което ме нараняваше. А Лисабон винаги е бил сбъдната мечта. Купих билета, без да мисля много. Само като видях бележката в имейла, нещо вътре в мен се успокои. Когато самолетът кацна на португалска земя, почувствах вид свобода, която никога не бях изпитвал. Мирисът на въздуха, сладкият акцент, старите улици, всичко сякаш ме посрещаше, сякаш казваше: ето, можеш да започнеш от начало. Вървях по кълдъръмените тротуари, сякаш се учех отново да ходя. Всеки ъгъл ми предлагаше малко парченце спокойствие, за което дори не подозирах, че вече съществува в мен. Прекарвах дни, вървейки безцелно, оставяйки краката си да ме водят. Пиех кафе в малки пекари, седях на пейки в парка, за да наблюдавам непознати хора, които живеят живота си, посещавах Тежо, сякаш посещавах стар приятел. Спомням си един конкретен момент, облегнах се на парапета на гледката на Санта Лузия, наблюдавайки как залезът оцветява града в злато
и усетих как възел се разплита в гърдите ми. Беше сякаш цялата болка, която носех, най-накрая беше намерила място за почивка. Именно на това пътуване осъзнах колко много съм си позволил да се смаля през последните години. Колко много съм изтрил части от себе си, за да се впиша в живота на другите. Там, далеч от всичко, можех да се гледам искрено. Осъзнах, че в мен все още има красота. Имаше желание, имаше душа, имаше живот. Не бях само ранената майка, унизената жена, обезценената фигура. Бях цяла. А Лизбън ми го върна с деликатес, който никога няма да забравя. Започнах да пиша отново. Малки текстове, размисли, спомени. Беше като да отваряш прозорци в собствената си душа. Някои следобеди плачех, без да знам защо, не беше тъга, а чистота. Друг път се смях сам, спомняйки си прости неща, глупави моменти, забравени детайли. Беше сякаш за първи път от дълго време обитавам истинското си тяло. Пътуването стана лечебно, превърна се в събиране, прераждане. И когато дойде време да се върна в Бразилия, не се върнах като жената, която си тръгна. Върнах се по-голям, по-лек, по-съзнателен. Върнах се, знаейки точно кой съм и кой никога повече няма да приема да бъда. И това завръщане щеше да промени всичко, което щеше да последва. Когато се върнах в Бразилия, все още носейки лекотата на Лисабон в тялото си, открих, че фондация Джувенал Ласерда процъфтява по начин, който никога не бих си представила. Отдаденият и страстен екип беше разширил проекти, създал нови програми и приел още повече жени. Беше сякаш семето, което посадих сред болката, беше намерило плодородна почва, докато се грижех за собственото си сърце. И да видя цялото това процъфтяване ме изпълни с емоция, която не може да се изрази с думи. В първите няколко дни след завръщането си получих неочаквана покана. Публичен трибют на събитие с социално въздействие. Бях изненадан, признавам. Излизането на сцената никога не е било мечта ми. Винаги съм бил по-скоро зад кулисите, на тишина, на дискретна конструкция. Но нещо вътре в мен казваше, че е време да приема. Не от суета, а защото този трибют не беше само мой. Тя принадлежеше на всички жени, които бяха заглушени, омаловажавани, изтрити и които сега намериха място на сила и приемане. В деня на събитието, когато влязох в аудиторията, усетих как ръцете ми леко треперят. Но когато видях толкова много жени, които някога бях срещал, някои плачещи, други усмихнати, някои държаха ръцете на други, усетих топлина в гърдите си, която ме стабилизираше. Излязох на сцената с твърди стъпки и когато обявиха името ми, аплодисментите дойдоха като вълна. Гореща вълна, пълна със смисъл. Все едно всяко пляскане казваше: видяхме борбата ти, признаваме неговата смелост. Получих трофея с почти треперещи ръце. Беше малък, направен от прост метал, но носеше огромна символична тежест. В речта си говорих спокойно. Накратко разказах историята си, без да обвинявам, без да разобличавам никого, но подчертавайки важността никога да не позволяваме да ни отнемат. Казах му, че болката може да парализира, но може и да се възстанови. Казах и, че когато жена реши да стане, тя носи другите със себе си. И докато говорех, усещах как сълзи се стичат по бузите ми, но бяха добри сълзи. След церемонията толкова много хора дойдоха да ме прегърнат, че изгубих бройката. Младите хора ми благодариха, че насърчавам финансовата независимост. Възрастни жени ми казаха, че най-накрая ще намерят смелост да преразгледат собствените си семейни отношения. Други носеха писма, цветя, малки сувенири. Никога не съм се чувствал толкова истински видян. Не само като майка, не само като жена, но и като някой, който, въпреки страданията си, избра да направи нещо полезно със собствената си болка. И сред цялото това движение осъзнах нещо просто, но дълбоко. Никога не е късно да станеш този, който трябваше да бъдеш от самото начало. Но все още ме чакаше деликатна глава. Емоционална, крехка глава, която щеше да изисква повече зрялост от всяка друга. Пликът пристигна в обикновен следобед, от онези, когато дори не очакваме нещо важно да се случи. Беше просто без подател, но веднага разпознах почерка. Беше на Родриго.
Сърцето ми направи странен скок, не болезнено, но предпазливо. Отворих плика бавно, сякаш докосвам стара рана, която е заздравяла, но все още е чувствителна. Писмото беше 3 страници, написано на ръка, и емоционалната тежест падна върху мен още в първия ред. Той поиска прошка. Не само за вечеря, за опит за пресекване или за пълномощно, но за години на дистанция, години емоционална слепота, години на неблагодарност. Той каза, че видеото го е накарало да види в кого се е превърнал. Човек, загрижен за статуса, мнението на другите и външния вид. И че е загубил представа кой наистина има значение. Каза, че ходи на терапия, че е осъзнал собствените си недостатъци и не е очаквал да му простя веднага. Това беше най-честното писмо, което някога ми беше изпращал в живота си, но в същото време имаше част от мен, която не можеше просто да го приеме, сякаш всичко е уредено. Прочетох го, препрочетох го, сгънах писмото, отворих го отново, чувствах смесица от копнеж, грижа и яснота, защото прошката не е ключ, който лесно обръщаме, тя е процес. И още повече, знаех, че прошката без зрялост се превръща в повторение. Не можех да позволя тази история да се превърне в цикъл от бързо отворени и залепени рани. Затова за първи път в живота си реших да направя нещо различно – да чакам. Не за да наказва, нито да унижава, но да наблюдаваш, да видиш постоянна промяна, а не само моментно съжаление. Трябваше да защитя сърцето си и то трябваше да се научи да защитава своето. Беше странно да осъзнае, че любовта не е умряла, но вече не трябваше да е сляп. Мога да обичам с граници, мога да се свържа без да се отменям. Можех да усещам обич, без да забравям собственото си достоинство. Държах писмото в синя кутия, която имам в стаята си, заедно с други важни спомени. Не плаках, не се усмихвах, не се разделих. Просто поех дълбоко въздух, защото дълбоко в себе си знаех. Истинското прошка не се ражда от молбата, то се ражда от озряването. И макар писмото да беше добър старт, все пак трябваше да видя разходката. Беше сякаш животът ми искаше спокойствие, разсъдливост, а новата жена, която станах, вече знаеше как да чуе този зов. И именно тази нова поза, твърда, съзнателна, любяща, но зряла, ме подготви за последната глава от тази история. Глава, която вече не говори за загуба, болка или конфликт, но нарочно. С времето, когато сърцето ми стана по-стабилно, започнах да осъзнавам, че моята история вече не е само моя. Беше сякаш с всяка жена, която пристигаше в фондацията, с всеки доклад, който достигаше до мен чрез мрежите, с всяка мълчалива прегръдка, която получавах на събития, се разкриваше нов слой от моята мисия. Бях загубил дете емоционално, да, но, парадоксално, получих толкова голяма цел, че тя заемаше пространства в мен, които преди бяха празни, без да осъзнавам. В един момент, докато преглеждах документите на фондацията, усетих яснота, която почти ме накара да спра в средата на стаята. Вече не живеех само за да се защитя или да поправя болка. Живеех, за да променям други истории. Споменът за пластмасовия съд, унизителната вечеря, опита за пресичане, всичко това, което някога беше ранено, се беше превърнало в инструмент. Беше сякаш Бог, съдба или време, наречете го както искате, са взели моите парчета и са оформили нещо цяло, полезно, сияно. Започнах да получавам покани да говоря в училища, църкви, компании. Посланието винаги беше едно и също, но всеки път придобиваше нов цвят. Достоинството не е лукс, а основа. Любовта към себе си не е егоизъм, а оцеляване. А емоционалната и финансовата независимост не е суета, това е защита. С всяка дума, която казвах, усещах, че говоря не само на публиката, а с Лусия от миналото, тази, която вярваше, че трябва да е малка, за да бъде обичана. И колкото повече тази мисия растеше, толкова повече разбирах, че болката ми е била вратата към нещо много по-голямо. Беше сякаш всяко унижение имаше скрито семе, и сега тези семена разцъфтяха не само в мен, но и в жените, които намериха сила по пътя ми. Често, след лекция, някой идваше при мен, очите му блестяха и казваше: «Твоята история спаси моята». А аз винаги отговарях:
Това не беше моята история. Това беше неговата смелост. Тогава осъзнах, че може би, само може би, страданието, което преживях, беше пресичане. Не наказание, не поражение, а пасаж. Мост, който ме отведе до място, където гласът ми най-накрая придоби смисъл. И това осъзнаване ми даде вид мир, който никога преди не бях изпитвал. Мир, който идваше не от липсата на болка, а от нейната трансформация. И там, пред лицето на тази мисия, много по-голяма от мен, разбрах една истина, която отне години, за да дойде. Не загубих сина си. Изгубих илюзия. Любовта продължава, но сега до мен целта върви. И целта ме доведе до последната стъпка на тази история. Когато най-накрая реших да разкажа историята си публично, не беше за да соча с пръст или да разоблича някого. Причината беше, че това, което ме нарани, може да е точно това, което ще спаси други хора. Погледнах към камерата, с треперещи ръце, но твърда душа, и говорех сякаш говоря с приятел на портата на къщата. Разказах му за вечерята, за пластмасовата тенджера, за мълчанието на сина ми, за деня, в който се почувствах малка, но му разказах и за пробуждането, смелостта, възстановяването и силата, родена от пепелта. Скоро осъзнах, че моята история не е само моя. Бяха много хора. Хиляди хора започнаха да ми пишат, казвайки, че вече са преживели нещо подобно. Завуалирана унижение, емоционално изоставяне, финансова манипулация, липса на признание. Някои ми казаха, че никога не са казвали нищо на някого от срам или страх. Други, които мислеха, че са слаби. И аз отговарях един по един, винаги с една и съща истина. Никой не излиза от огъня по същия начин, като този, който е влязал. Иначе изгаряш или ще се преродиш. Използвах гласа си, за да кажа, че достоинството не е предмет на преговори, че любовта без уважение не може да се поддържа, че семейството не е извинение за емоционално разрушение. Той също каза, че никога не е късно да започнеш от начало. Никога не е късно да се погледнеш в огледалото и да си върнеш жената или мъжа, която си загубила по пътя. Говорих за независимост не само на парите, но и на обичта. За граници, за зрелостта и най-вече за правото да не приемеш да бъдеш омаловажаван от никого, дори от тези, които обичаш. И докато говорех, се случи нещо неочаквано. Спрях да бъда жената, която страда, и станах жената, която вдъхновява. Историята, която започна с болка, се превърна в призвание. Призив към всеки човек да признае собствената си стойност, да защити границите си и да не позволи любовта да се превърне в оръжие срещу него. Призив никой да не приема пластмасови буркани, когато е роден да яде в най-добрия порцелан. Призив да помниш, че никой няма право да открадне светлината ти. Когато завърших това видео, почувствах дълбоко спокойствие. Беше сякаш цикълът най-накрая се беше затворил. Бях се изправил срещу болката, изправих се срещу истината, пробудих сила и превърнах всичко в смисъл. Погледнах в камерата и с най-стабилния глас, който някога съм имал, оставих последното послание. Нека тази история те намери преди да се изгубиш. И така представих на света не само доклад, а искра на възраждане. Има моменти в живота, когато осъзнаваме силата, която имаме, едва след като всичко се срути. Научих това по трудния начин и може би най-необходимото. Защото когато се опитаха да ме омаловажат, когато се опитаха да ме заглушат, когато се опитаха да ме убедят, че струвам по-малко, отколкото съм всъщност, там открих смелост, за която дори не знаех, че живее в мен. Истината е, че никой не си представя размера на собствената си светлина, докато някой не се опита да я изключи. Ако сте стигнали до тук, може да имате и свои скрити белези. Може би носиш болка, която никога не си имала смелостта да разкажеш, тишина, която те е съпътствала години наред, или унижение, което все още тежи в паметта ти. Но нека ти кажа нещо искрено. Не си роден да живееш намален. Не си роден да се побереш в пространства, които те смаляват. Животът винаги дава знаци и когато най-накрая решим да слушаме, нещо се променя в нас завинаги. Моята история не е само за страдание. Става дума за събуждане, за това да си спомня кой бях, за ставането след падане, за превръщането на болката в цел.
И ви питам, какво си оставил за по-късно? Къде си забравил себе си, за да се впишеш в другите? Кой си позволил да те третира по-зле, отколкото си? Тези въпроси могат да навредят, но могат и да освобождават. Ако тази история е докоснала сърцето ти, ако по някакъв начин е запали искра вътре в теб, тогава те каня да продължиш да вървиш с мен. Защото тук, в този канал, никога няма да вървиш сам. Тук превръщаме раните в сила. Тук намираме глас. Тук се срещаме отново. Абонирайте се за канала, пуснете известията и останете с мен за предстоящи истории. Винаги, когато идваш тук, обещавам, ще намериш истина, емоция и място, където достоинството ти се уважава. И може би, в процеса откривате и собствената си сила.